Здравейте хора, аз съм Сарти и днес ще играем малко CS. 1v1 ще играем с Miraculous. Кажи здравей на YouTube. Здравейте, YouTube! И както виждате, ще много здраво. Не ми взимай кашника, не ми взимай кашника, факт. Да, не, аз само така го ги писам. И да знаете, с това видео ще има едно допълнително видео, троло видео за загрявката, която направиха току-що. Проблема е, че нас помисли, че аз пак ще изляза да му уби. Ти няма стане моите. И както виждате, аз се предупреждавам, много съм слаб на CS. Направо, нищо не стана. Битката. Която очаквам от WhatsApp да започне. Бери, аз съм добър като играя компа. О май гад! Вика това... Флаш. Не! Чик, не трябва да клякам, защото съм бишията. Не, ако ни клейкни, мен не ми хареса. Ако искаш се разменим, мен не ми вече. Еми, би било хубаво, ама... Не Пак става. взима. Пак взима да цъкна моя. Все яко беше свешат патроните. Чик, как е? Аз имам броя, имам всичко и ти имам без силна. Аз пак нямам. Купих машин гъна и сега почвам да стрелям на Аз къде. пък купих въшки гранати, айде де. Мразя тази. О май гад! А така, чистото е съвсем много. Защо по дяволите скоро Ако ми не е ти 4? ставя, ако изчезвите клиповете на Саки, да зикам това. Точно ти. Той е пичо, не го хейтвайте. Хейтвайте мистер Зеро. Кой? Хейтвайте господин Зеро. Той е пълно хахо. Къде е идеята Чик, на да сме се не чувал никога. който го е чуя да го хейтва. Ние двамата сме пичове, затова ни хейтвате. Така, друго е... За какво трябва да го споменаш ти? О, бомбичка ли водиш, бе? Чик, да съм смотан, сам са почна. Ще взема по-гъди. В момента рейджвам толкова яко. Аз съм слабо, така, който иска да играе, който е добър на CS и играе, иска да ми влезне в фана ми я. Да добави скайп ми е... О, какво? Той беше най-забавното нещо, което съм правил. Аз си вървя, он я ме бие, аз викам КУ! О, ма вика, къде хвърли гранатата? КУ! Голямо! Къв съм чекал. Ама не знаеш какво става като взема аса, бе. Ако ти се... Много ясно знам какво става, цепиш ми хита от всякъде. Лекно ти повече, Да, ти помпа ли си взял? Да. Пето е вече в мен, значи сайто го мира. Аз имам авет. В момента се лигава. Не, че аз съм се стигнал дия. Не ми стегни се. Дигни гъщи до кръста. До главата, до раменете. И почвай. Хаде. Чиланта. Тук ще е толкова скучна колата, как се чака. Айде. Дума са. О, как така ста? Мейника ми беше на... Какво е? Беше... много страни телефона. Не знам как са, но как и да е.
Жица бабуца. Жица бабуца, баба ти тъпуца. Ще миксуй, къде ги вижте? И аз не знам. Айде, идвай. Чик, тук ми ще те гръмна. Аз съм по-бърз. Да, значи си по-добър, защото аз съм Аз съм по-бърз. И сега гледай как в тъй ще има в коментарите, о, ти не струваш, аз съм къде по-добър от тебе, сега ще така. То наистина, Фак. Той не се подаде голям пакет. И го ебна. Недавно съм си снимал като... Сега единственото, което имам пари, дигала. Да, бе. Не бе, сдигала съм в момента. Ми като си дигла, не искате пари. Ай, пишете. Много високо ми бива мерника. О, фък! Аз вадя бомбата вместо ножката. Диглец? Ай, сега ще тегля майната, бе. Фък! Ю. Дигъл. Ако някой мога бие... някой мога бие на. Вече се стягам. Не съм се стегнал в момента лига. В момента си аз съм някъде 15 кила, а ти да не си мога да. Ще знаеш, ще пусна трол видеото в началото. И пусни го! Това ми лайкваше, не можа да такива. Ден няма да изляза. Ми като няма излезе, сега ще дойда. Вече повече няма клякам, сори. Защото всеки път като клекна... Винаги хечват. Ще Мексика, не знам, но... Съм много точен. Точен си, когато съм клекнал, бе, моето момче. Момичето ми, къде? Опа, бе! Защо? Така. Бе. Взимам моето побиване. Ето аз да игра. Бявам и тук. Това не се вчиташе. Това е най-лошата игра на CS за феновите. Избягал от флашката? Избягал от флашката? Да. Изтактих с точките. И взимам моето любимо оръжие. Цялото вие с ТВП-то ще мога. Оле, почва с АВП-то пак, нали? Не взех ТВП. Колко си е? Колко патрони има той нещо, е? Че призарежда по-бързо. Някакъв единак ведна тук. Къде това е? Аз съм единака, бе, у мен. О, не съм на! Той сега ще се прехвърли в твоя бор, гледай го. Той садва, бе. Не яш мина от теб. О, човек, аз... Не яш мина от теб. Той беше заради моята граната, нали? Сега си е моето любимо оръжие. АВП-то? Не. USB-то? Не. Ай, стига, махни тази граната! Ай, за какво зум
умвам Това на слушай! Това да научи начин на следено. Та настигна моето момче, споко. Той няма напълно садна. Кой? Да. Дали? Това какво е? Кое? Изгъвнихме ми се още един път и се почва. Още един път и те почвам. Споко е. Хайде. Сега вече ти имам като това. Ти сейф раундове правиш, а? О? Сейф раундове правиш, а? Че защо ти позволя сега на граната да носиш? Ти по колко искаш по 50? Че обикновено се носят при някакви. Сега умра. Сега ако умреш, какво става? Ще рейджина. Биби си. Могила е. Биби е. Биби е. О, сопе. Здравей, моето момче! Добро утро, пенкери! Савай пей, то откъде? А сега ако като скок да даде, ти изгубиш хечо. О, фък! То чака сега там, 100%. Аз няма да се... Спокой, аз съм слаб снайпер. Виж, че съм слаб снайпер, брат. О, фак. Само, показвам за хедшот. За хората, които мислят да играят с... които мислят, че играят с хак, жестоко се лъжи. Капос! О, дропнах дигъл. Край, вече почваме аз с супер чакането. О, бургажия! И още как аз съм чакал. Проблеми? Проблеми е пенкери! Еха, оцелим аз. О, фък! Да. Фак и още как. Що рисваш кора, бе, моето момче? Що свигнал съм? Добро утро, пенкери. Какво стана, бе? Ау, ау. The fuck? Чуй, само ято е! Това си измамника. Той аз моти. Бях за теб! Той аз моти, брат. Аз исках да се кача върху теб. Сега де ще излезеш, а? Хабе, моя. Аз съм на коса. Повече не мога да... Да, та ти е много лесно, ние сме се разбрали, арт, пича от тя от другата страна. Ще излезеш и пак от там, пенкере. Да. Добре. Наградата ти те чака. То стана, бе! Спокой, ще взема АВП-то е сега. Чакам те да минеш от там, през надо. Талеп. В лента няма.
Па кога отиде там, бе? Куче долу. То моето не стреля даже. О, гъста снайпер ще разкрита. То моето автоматичен снайпер е, то не е АВП-то. Знам. Ти вече стреляш. Виждате са малко от гъта. Про, враца. Кой сега дуел в центъра на САВП? Видях ти главата. И аз той та. Аз сега все по-през стената, ама ще реши кога. Да и научка точно го това място. Базикам се на ярд съм. Казах ти, че съм на ярд. Той пак. Добре, за последно, откъде ще ходим? Ами, от ярд. Да, по цялата, точно ти. Добре, щом казваш. Къде си, бе? На Б. Епа не те бива да лови. Мене наистина не ме била. Да, бе, не те бива. Професионален ярдитис. Че да е фанатик. Клана ми фанатик. На тико. Какво стана? О, пък той не си много. 10 minutes remaining. А няма то обикам. Няма обикам да те стреля. Аха, ама аз трябва да те обикалям, нали бе? Но какво му обикара, че аз си вървя нормално тук по ярда? Да, точно те. 50 пъти ще Казах ли, че съм ярд? Ама... Какво стана е Дон Домат? Призаредя солна. Еми, чао.